Здравейте, казвам се Георги Георгиев и през последните 12 години обикновено съм на позиции, където ако нещо се обърка или има спешен случай или нещо по-техническо, се звъни на мен. Което, разбира се, всеки един човек на такава позиция, с такава отговорност, се опитва да предотврати всички възможни сценарии, които може да се случат, или пречките и причините, поради които се случва това нещо. Малко съм изненадан, че трябва да говоря на тази тема в 2023 година, но все още забелязвам, че технологично сме мръднали доста напред, но доста от организациите са доста назад и причините са много прости. Искам да го споделя това нещо, защото като се почнах да се опитвам да правя тия видеа, идеята беше да бутам хората, не да им казвам как се инсталира А или Б, а да ги науча на добрите практики и някои чисто психологически принципи или work ethic неща, които ще им помогнат да се вършат работа по-добре, да се развиват по-добре в някаква организация и самите те да изпитват по-голямо удовлетворение от работата, като живота им става по-лесен. Защото реално погледнато инженерните професии, системен администратор, DevOps и така нататък са доста стресиращи и без тези фактори, но напоследък забелязвам как лично аз изпитвам голям стрес и доста хора около мене от неща, които не се правят както трябва, и нещата, които ще споделя в това видео. Те не са нещо ново, но явно има нужда да се поговори по този въпрос. Мога да дам един паралел, който няма нищо общо с техническите неща. Аз водя финансов отчет и доскоро знаех, че не го правя както трябва, но си казвам, може по-добре, не е голямата работа това нещо, но имах месечна таблица, в която се описвам месечните разходи, дневните. След това имах отделна месечна таблица, в която пренасях ръчно разходите от дневната таблица в месечната и калкулирам. Седнахме да правим финансов анализ с едно момче, което е доста напред с нещата, да ми покаже къде бърка. И не можахме да направим анализа. Първо, защото таблицата не беше пригодена за такова нещо, не беше разграфена като хората, изобщо формата и не беше както трябва. Другото нещо, което осъзнах, е колко много време и нерви съм загубил да пренасям от едната таблица в друга, да създавам много таблици всяка година. Ако искам пък да се върна на нещо от преди 2 години, не мога да го направя, защото трябва да държа различни файлове, изобщо пълна простотия. Сега го направихме по правилния начин с пивотаблици и резултатът е, че не си губя времето да създам нови таблици, не си губя времето ръчно да правя тези анализи. Да, знам, че има приложения, но причината, поради която го правя така, е съвсем различна. И ако някой, разбира се интересува от тези неща, мога да му споделя защо. Но идеята и паралела с IT нещата е как нещо просто и малко подобрение подобрява много от към време, усилия и желанието да продължаваш да правиш някакво действие. Какво забелязвам напоследък? Първо, преди време, доста от инфраструктурите се менежираха или ръчно, или с някакви automation скриптове, които хората изписаха. Най-вече на баш. Впоследствие обаче инфраструктурите ставаха много големи и няма как да менеджираш една инфраструктура, да влизаш сървър по сървър, по сървър по сървър, да си правиш някакво ръчно действие. Това води не само до много време. Представете си, вие искате да пачнете нещо спешно, някакъв security bug, и да ходите на 50 сървъра да пишете им апдейт нещо, или пък още по-зле, ако се компилира някакъв софтуер или има някакви dependencies и прочее. Тогава се родиха тези автоматизации, то си ги имал може би преди това в други варианти, Puppet, Ansible, Chef и прочее. Но сега, където се занимавам с някои проекти, работя с доста хора и аз се старая да приведа един хаос в ред. Защо? Защото първо имам доста голям опит с това нещо и смея да го заявя, тъй като лично аз съм бил в компания, която аз съм бил част от създаването на хаоса и после част от решението да подредим този хаос и да сложим ред в него. И мога да помогна с това нещо. Какво виждам? Вкарвам някакви неща в ред, обаче хората с старото мислене продължават да правят ръчни неща. И какво се случва? Давам пример.
Имаме автоматизация, която деплойва SSL сертификати и те се държат на централно място. Идеята е винаги, каквото и да се случва, да имаме Single Source of Truth, който да деплойва тия сертификати. Да, ама някой човек решил да го направи ръчно. Сложил единия файл в едната среда, не го сложил в другия. На другия сървър кея не мачва с сертификата. Дават се грешки. Нали, следствие някой решава да прави някакъв мейнтенанс, сървъра се рестартира, Nginx не пали, защото файловете не са както трябва. Някой деплойва после, както се е по процедура с пайплайна, обаче се деплойват старите сертификати, защото човека не се е сетил да ги сложи в автоматизацията. И представете си как нещо, което е направено доста добре, поради едно ръчно действие и този стар майндсет, който се правеше при 15 години, обърква цялата работа и създава допълнителни неща, вместо да си вършим работа, с които трябва да се занимаваме. Участваме в една друга инфраструктура, която пък се управлява с Terraform, нали, имаме си много среди пак. Идеята е един код във всички среди да работи навсякъде. Да, обаче в една от средите нещо не се регистрираха някакви таргети за load balancer. Добре, гледам, всичко е както трябва. Изведнъж виждам, че някой взел достъп преди много време и променил един атак, преименувал го, а тези неща се управляват по тагове. И пак не работи. Разбирате ли? Не мога да видя изобщо логиката в тези неща, които се случват. Първо, нарочно достъпа е забранен да не се правят такива неща. Аз като старо премаджия, доста трудно ми беше в началото да свикна по този начин, но дори сега, когато знам, че дори за малко действие, някога е по-добре да се направи нещо ръчно, докато се оправи автоматизацията, се старая да не го правя, за да има консистентност. И да съм сигурен, че всеки път, когато деплойвам, ще има един и същ резултат при абсолютно всички сценарии. Другото нещо, което забелязах, някакъв ръчен мониторинг пак някой сложил го в едната среда, не го сложил в другата. При положение, че пак имаме Ansible, който деплойва този файл, базирано на средата, базирано на това master ли си, slave ли си и прочее. Какво се случва, става в някакъв прод някакво ишу, ние не знаем за него. Защото тия хора пак не са го стандартизирали това нещо. И изобщо мога да продължавам до утре с такива примери. Последния, който ще дам е как пак теглим от едно централно място. Имаме някакъв плейбук, който чете това централно място и деплойва базирано на резултата. Имаме 5 среди, 4 са еднакви, прода е различен. Какво се случва? Имаме страхотен код, който работи в 4 среди, но при положение, че не се спазва един стандарт в централното място, деплоя не може да мине в петата среда, която е най-важната. И хората, вместо да оправим централната причина, виждам как се влагат много усилия да мажем абстракции отгоре, което първо не е много правилно решение, второ прави кода много комплексен и това прави пък от друга страна едно по-трудно за мен, който съм го писал, защото трябва да се чуя как да мажа и не вярвам в това решение. Другото е много по-трудно да го предам на хора, които нямат толкова технически знания, да им го предам след мен да се оправя с това нещо. Нали? Да, ще има някакви обучения, ще се мъчи да се симплифайва това нещо. Има си документация, но въпросът е принципен. Което пък ме навежда на другото нещо, което виждам, как хората не спазват добрите практики и вместо някакъв много елементарен проблем с много елементарно решение, което е описано по RFC, по документация, от вендора дори, някой си решава да го окастри по такъв начин, който той не работи. Той е против добрите практики. Това не е защото аз го казвам, а защото го казват производителите, казва го RFC и като цяло може да се види резултата къде води едното решение и другото решение. В едното решение води пак до това да се чудим как да оправяме последващ проблем, което пък според мен ще доведе до още един проблем в бъдеще, вместо да решим основния или да се го върнем както е било и е трябвало. И изобщо няма да има всички тези проблеми по веригата нататък. Нали, сега няма да говоря за конкретното решение, както казах, ако искате ще направя един видео, ще го изброя в коментарите. Мога за 12 години да дам много такива
примери, но тези, които виждам напоследък, наистина направо ме втрещяват. И най-много това ме втрещя, че на хората не виждам да им пука, не виждам да се мисли в тази посока как да се подобрят нещата или да си мисли как това им пречи на тях самите и как това ще подобри нещата не само за тях, а за целия отдел, за хората, с които работят, за начина им на работа и за цялата организация. И разбира се за развитието, защото докато ние влагаме усилия в някакви тъпоти и ръчни неща, които решения бяха измислени преди 15 години и те не са нещо супер инженерно, защото, както казах, технологичният свят много е напреднал, а ние се занимаваме да вършим някакви дребни неща, които са абсолютно безмислени. Мисля да направя отделно видео за качествата на инженера и изобщо за лидването на такива решения, но за да не става по-дълго, мисля да спра до тук. Ще го сумаризирам последния начин. Ако искате нещата ви да вървят добре, да не ви занимават постоянно с нещо, което може да не ви занимават, да не ви будят по нощите, когато не искате да ви будите и изобщо да може да вложите това време да се развивате чисто технически, да четете нещо, да правите нещо по-голямо, намерете как и помислете, защото сме в такава ера, че има много хора, които споделят опита, има много информация изписана, има много начини, по които нещо може да се тества. Първо, да няма ръчни решения. Тоест, не говоря само технологично, а целият процес да е както трябва. Да е правилен като идеология, да е правилен като технология и като стъпки. Да няма ръчни решения и всеки път да сме сигурни, че когато цъкнем депо и бутона, това нещо ще работи независимо от обстоятелствата. И третото нещо е да се стараем малко да спазваме някакви практики, което пък сега ме подсети за още един пример. Примерно имало някаква процедура някъде си с някакъв PowerShell скрипт, който издава някакви сертификати за SSL. После тези сертификати от Linux сървър се конвертират в Linux формат и оттам вече пък се слагат ръчно на трето място. Няма да коментирам, че това нещо е супер излишно, вместо директно да го направим на Linux сървър в Linux формат, защото това нещо ще се ползва на Linux машина, не на Windows. Няма да коментирам и че тези скриптови се държат в процедура вместо на централно място, има Git от 100 години и така нататък. Сега дали ще е Git, GitLab няма никакво значение. Въпросът е просто да ви покажа какъв менталитет все още има и защо напоследък много хора ме питат, защо се дразниш, давай го по-спокойно, гледай си живота, но това нещо рефлектира директно на моята работа, на времето, което влагам, по начина, по който се опитвам да се обуча хората и виждам, че много бърка нещата по всякакви критерии в една организация. То не е само при мен. Ако вие сте съгласни, нали, имате някакви такива случки, може да ги споделите. Трето, този скрипт, без значение, нали, че не е централизиран, в трите процедури, които открих, на трите процедури е различен като контент, което е свързано с държането на централно място. И четвъртото нещо е, че в зависимост от средата трябва да се изпълнява от някакъв сървър, там вече зависи компанията как се го е подредила. Това нещо го няма документирано. И виждам как пък отделен проблем, който пък е за отделно видео, е как хората документират всякакви глупости, колкото да отбият номера, че има някаква документация, но реално няма документация на нещата, които наистина биха ни трябвали в някакъв момент и които са стандартизирани. Всеки път, нали, трябва да се свърши едно и също нещо, да се проверят и същи неща. Както пилотите си имат контролен списък 1, 2, 3, 4, 5, за такива неща трябва да има процедура. Сега не казвам, примерно, че в процедурата трябва да има какво е Nginx. Това нещо всеки трябва да има базовите умения и трябва да има самосъзнанието да прочита и да се намира базовата информация, но пък от друга страна трябва да документираме вътрешно нещата, които само една компания си ги знае сама за нея си. Защото има неща, колкото и да сте виждали някаква технология, ако ние сме я къстамайзнали по 500 начина, има нещо специфично, което не може да прочетем в интернет или някой да ни го каже, това със сигурност трябва да е документирано. Ако се спазват тези три елементарни неща, пак казвам елементарни, аз даже се очудвам, защото от компанията, която съм тръгнал, и тя е българска,
в по-малките български компании първо не учат на това нещо и всяко нещо нататъка трябва да се мисли с бъдеще. Тоест, като правим нещо, не го мислим сега просто да работи, а да предвидим някакви случаи, които могат да се случи, да го естестваме добре. Да, знам, не винаги има време за това, но в случаите, за които говоря, определено има. И да си оставим една вратичка как това нещо може да е подредено по такъв начин, че за в бъдеще да го скалираме и то да служи на нас, а ние да сме роби на някакви ръчни процеси.